Митюва къща Стрелча. Идеалното място за пълноценна почивка. Къща за гости, лятна градина, ресторант, домашна храна. Открит басейн с минерална вода. Подарете си здраве и удоволствие за сетивата. Масаж, джакузи, сауна. Истински релакс. Гръбнете своята възможност за активен спорт. С велосипеди до Жаба могила. С АТВ, офроуд маршрут до хижа Бунтовна. Какво още? Елате в Митюва къща за гости Стрелча.